Втора серия, заредихме бензин, драги зрители. Пише, пръстъци се вижда. Така. Палим, събаряме и това е. Последна фаза, вижте пак кръщи. Веригата се изкъби, драги зрители. Вижте, мига лампичката. Да. Драги зрители, веригата много се изкъби. Силя се да продължа и да има трета серия да наточим. Мисля да продължа. Драги зрители, когато има жилятка отвън трета, насам гледам мисля, насам. Драги зрители, гледайте. Драги зрители, заповядайте да видите къде се изхъби веригата, за какво става дума. И това е коренчето да го еба. Да. Пак показва нещо тук. Да. Виждани. Много поздрави, до следващия път. Вижте на червената лампичка. Слушам. Така. Иха! Виж какво направи. Обаче, къде плющеш, не можа да разбира. Ей, тук е нещо като желязо имаш неговата майка. И тук отдолу направо изкри фърчах. Я виж веригата, виж. Виж. Виж веригата, да виж. Какво нещо? Слагам другата, Да. Че... Кое? Има ли на кой се геше, а? Махни ги. То падна като пук, а? Мише,